Подготвил съм продукти, чиято съдба обикновено е ясна. Те биха били изхвърлени. Това са изрезки от пилешки крила, дръжки от моркови, кори от пармезан, изостанали в хладилника пресни билки и обелки и изрезки от зеленчуци. Сега ще ви покажа как можем да ги спасим. Как да си направим зеленчуков бульон вкъщи? Много е лесно и както ви обещах в предно видео, сега ще ви покажа как да използвате обелките и изрезките от зеленчуците да се направите такъв. Ние ще използваме изрезки от моркови, обелки от гъби, пънчета от гъби, остатъците от стъблата на магданоза и изрезки от тиквички. Вие вкъщи обаче може да използвате това, което пожелаете и разбира се това, което ви останало в хладилника. Само не забравяйте, че обелките от червения лук и червеното цветло са много багрилни и могат да отсветят вашия бульон. Варим около час, час и половина, след което оставяме да се охлади за около 40-45 минути. Този зеленчуков бульон може да използвате за най-разнообразни рецепти. Продължаваме с един малко по-непопулярен продукт, а именно листа от моркови. Те са ядливи и с тях може да се направи страхотно песто. Песто от спасен продукт, който иначе щяхте да изхвърлите. Как да го направите? Много е лесно. Използвате листата от моркови вместо пресните билки, които сте използвали до този момент. Ще добавим кашу, пармезан, маслиново масло, лимон, сол и черен пипер. Останали пресни билки, сега ще ви покажа два изключително лесни начина за съхранението им. Първият е в бурканче, останалите ви пресни билки, към тях добавяме 2 скалитки чесън, сол, пипер и доливаме догоре с маслиново масло. По този начин билките ще вкусят масленовото масло и то ще ви бъде под ръка винаги, когато желаете да вкусите салата или някакво ястие. Втория вариант е малко по-интересен. Ще поставим билките в формичка за лед и ще долеем догоре с маслиново масло. По този начин винаги ще имате купче с маслиново масло и билки готово за завършване на вашата ястия. Корите от цитруси са страхотно допълнение към сладкиши, особено когато са захаросани. Лесно можем да настържим корите преди да сме взяли плода, но аз ще ви покажа как ще ги бланшираме и ще ги захаросаме. Първо бланшираме цитрусовите корички, след което ги готвим в гъст захарен сироп, докато не станат лепкави и супер сладки. Ето така. Така готовите захаросани корички съхранявайте в хладилник до 2 седмици. Винаги, когато имате останали корички от пармезан, може да ги добавите към ризотото. В края на готвенето по този начин то ще стане много кремообразно. А пресният пармезан настържете преди поднасяне, за да бъде свеж. Останали са ви ципи от ябълки, когато сте пекли ябълко в пай, няма никакъв проблем. Вложете ги в смути или в пресни плодови шейкове. Нека не забравяме, че основната част от витамините на ябълката се крият именно в нейната ципа. Знаете ли какво е пангритат? Това е италианска версия на хлебни трохи с билки и масиново масло, които може да се направите вкъщи. Всичко, което ви трябва е да имате малко стар хляб, който да нароните и да смесите с масиново масло и пресни билки. По този начин ще имате прекрасен овкусител за пасти, супи и салати. Имаме останали кости, няма нищо по-хубаво от това да се направим печен сос. Един от основните сосове в кулинарията. Как се случва той? Печем костите заедно с зеленчуци в тавичка с повече вода за 3 часа, 3 часа и половина на 180 градуса и след което оставяме да се редуцират в тенджера. Останали са ви белтъци? Ето ви един интересен начин да се направите майонеза само от белтъци и олио. Ще ви трябва 50 грама белтък на 150 мл олио. Оттам нататък вкусителите са по ваш избор. Важно да започнете бавно, изчакайте 2-3 секунди на дъното на съда и след което почнете постепенно да издигате пасатора нагоре. Когато майонезата ви е готова, може да добавите горчица, може да добавите лимон, сол, черен пипер и различни вкусители по ваш избор. Надявам се, че видеото ви е било полезно и сме успели да ви вдъхновим да станете част от спасяването на храната. Ако е така, не забравяйте да ни дадете палец нагоре, абонирайте се за канала на Лидо България тук в YouTube и не напишете в коментарите как вие спасявате храната.